Ще дойдат добри дни за България, за народите, които уважават нашата държава, защото тя е уважавана и тачена от великите държави. Ще мине време, България ще изправи снага. Самочувствието на хората ще порасне. Не е вярно, че българите са чергари. Откъдето са минали, държава са оставили и бял град са градили. Гордейте се, че сте българи. Не отстъпвайте от род и родина. Българите са силни. Вижте за какво се пее в песните ни и ще разберете как дедите не са живели. Почитайте празниците. Те са средство за оцеляване. За всеки човек идват периоди на трудности, дори и за най-богатите и най-силните. Затова човек трябва да е смирен, за да ги преодолее. Обичайте се, стремете се към добри мисли и дела, защото това е най-доброто лекарство за всички. Не искайте много, не можете да му платите цената. Не е важно какъв си, важно е да си добър човек. Пускайте децата си голи и боси през лятото. Нека се цапат, да играят навсякъде, за да се защитят после от всички болести през зимата. В природата е написано кой как да се лекува. Четете езика на природата, чрез нея Бог ни говори. Пийте често чай от плодове и горски растения. Те са чисти и са извор на здраве. Не се отчайвайте, продължавайте напред, дори когато ви е трудно и ви спъват. Ако се отчайвате, значи доброволно падате. Изправете глави и гледайте напред. Добрият остава винаги добър, макар понякога да му се присмиват. Не се отказвай да кумуваш или да кръщаваш. Божие дело е. България е благословена страна. Не случайно силите ме изпратиха тук. Не се карайте, всички сте Божии чеда. България ще се оправи. Чакат я добри дни. Навсякъде в Европа свързват името на нашия град, на град Петрич, с името на Леля Ванга. През годините в този дом са идвали стотици хора. През годините този дом помни много човешка болка и страдание, но помни и много радост, благодарност и сълзи от благодарност в очите на хората. Затова този дом се превръща в символ на нашия град. Затова великата жена Леля Ванга, която отдава целия си живот да помага на хората, е име, с което ние, петричани, можем да се гордеем. От днес започват Европейските дни на наследството. Къща музей Ванга отбелязва тези дни на наследството с съвети, предсказания, също така послания и рецепти, които са оставени от Леля Ванга. Това, което показваме и това, което ще имат възможност да видят всички петричани и гостите на града, е една малка част от това, което е оставила като духовно богато наследство. Разбира се, най-важното е, когато човек дойде тук и прочете някои от мислите и посланието, които са оставени от нея, да запомни поне две от тях и живота ще бъде много по-лек и взаимоотношенията между хората ще бъдат много по-добри. Приятно ми е да дам думата на господин Велю Илиев, кмет на община Петрич. Вчера весь день.
Thank you.